Въпреки, че ми се иска да направя видео за целият живот на Ионардо да Винчи, на този етап се въздържам. Не защото той не е интересен като личност, а по-скоро защото от данните, които YouTube ми предоставя за гледането на видеята, ние разбирам, че биографиите не са ви любими. По този повод днес ще се концентрираме и ще разгледаме картините на Ионардо, които са доста противоречиви. Но преди да започнем, както обикновено, Подарете един лайк, оставете коментар долу, абонирайте се за канала, знаете гоним хиляда абоната, социалните мрежи са някъде по екрана ви. Да започваме, приятели! Въпреки всичко, няма как да не споменем няколко думи за този гений от седата на 15 век. Ионардо да Винчи е може би един от най-известните личности в света, Сет Исус Христос. Роден през 1452 г. в град Винчи, близо до Флоренция, Ионардо никога не се е появявал като обикновено дете, Неговият изключителен живот преминава през Милано, продължава в Венеция и Рим и приключва във Франция. Интересите на Леонардо са най-вече фокусирани върху човешката анатомия, архитектурата и инженерството. Още от малък той става човек на известния флоренски живописец на име Андреа Дел Именно в този период Леонардо осъзнава огромния си художествен потенциал. Почти общи не, това е животът на Ионардо да Винчи. И знам, че има още десетки неща, които да се кажат, но е време да засегнем пробите му. Разбира се, няма как да не започнем с една от най-известните и почути негови картини, а именно Тайната вечера, нарисувана през периода 1495-1498 година за неговия поковител Херцог Лодовико Сфорца, фреската изобразява сцена от Тайната вечера от последните дни на Исус Христос. Размерите на картината са 460 на 880 см и покрива най-крайната стена на тапезарата в църквата в Милано. Ако някога решите да видите тази картина, трябва да отидете в църквата Санта Мария де Играция в Милано, където пробата се помещава като стенопис. И така, какво точно показва картината? Тайната вечеря разкрива реакцията на всички 12 апостола, когато Исус Христос казва, че някой ще го предаде. Като всеки един от тях изразява по различен начин новината, с различна степен на гняв и шок. Разглеждайки картината от ляво надясно, виждаме Юда, четвъртият поет, който държи себро и ковчеже, дадено му като плащане за да предаде Исус Христос. Той е единственият, който е настани с лаката маста и е в сянка спрямо всички останали. Главата му също е вертикално най-низко спрямо тези на останалите, като това има за цел да покаже страха и паниката около персонажа. А спряната солница пред Юда също е предвещание за неговото предателство. Доста се спекуя, че яйца използва Йоналдо да винчи за стенописа. Особено образите на Исус в и Юда. Според някои изказвания, образите и на двамата са един и същ човек през различни етапи от живота му. Това има за цел да покаже, че във всеки един от нас има и добро и зло. Време е да погледнем и третия най-обсъждан персонаж от картината а именно Йоан. Както забелязахме, той е препаднал на една страна, когато Исус Христос казва, че ще бъде предаден. Покрай книгите на Дан Браун се появи спекулацията, че това е Мария Магдалена. Интересното тук е, че двете фигури изобразяват буквата М, напомняйки за думата матримонио, което в превод от италиански означава брак. Двамата също така са с чирани коси и огедални дрехи, а между тях стои единствената чаша в цялата картина. Разстоянието между тях би могло да се приеме като форма на чаша и отроба, от създаването се до сега, Тайната вечеря е била на десетки пъти, което поставя въпроса доколко пази оригиналността на Ионардо да Винчи. Въпреки всичко, тълбата сама по себе си е невероятна. Следващата картина, която ще разгледаме е Йоан Кръстител. Интересното при тази творба е, че тя е вита в мрак и страховитост. Самият Йоан Кръстител е изобразен с женски черти, къдеви коси и е полугол. Нещо, което дори в сегашните ни представи изглежда някак странно лявата си ръка той държи кръст, а в дясната сочи към небето. При по-внимателно вглеждане забелязваме още нещо, нарисувано в мрака. На по-късен етап, откритието, което след малко ще видите на екраните си, е направено не от художници, а от уфолози. Цялата картина е толкова мистериозна и загадъчна, че просто нямаше как да не я в днешното видео. Леонардо да винчи е истински майсто на огледалните техники и скритите послания. Това, което виждате в момента е поставено огледално изображение на картината. При промяна на светената много ясно се открояват чертите на хуманоид с големи очи и малки ноздри. да Давинчи никога нищо не е рисувал без умисъл, така че спокойно можем да заключим, че това е нарочно направено от самия него. По принцип Йоанн Къстител бива изобразен от църквата като старец с дълга брада и строго изражение. Какво обаче е накарало Ронадо да Давинчи да нарисува един от най-важните персонажи в библията по този начин? Едва и е някога ще разберем. Но ако искате да научите нещо повече за извънземните, може да гледате видеото ми за парадокса на ферми. Там даваме доста точно предположение защо не сме сами и защо все още не сме осъществили контакт с тях. Следващата творба на художника, която ще разгледаме е Спасителят на света. Картината беше продадена за рекордната сума от 450 милиона долара. Това е най-скъпо продаваната картина някога. Интересното при нея е, че Исус Христос бива изобразен в дехи от Ренесанса и държи подзрачна сфера. Именно тази сфера обърква учени и изкуствоведи по цял свят. Известно е, че Ионардо да Винчи е познавал много добре пречупването на светлината и дори успешно успял да използва това в редица свои творби и изобретения. Как тогава изображението зад сферата не е огоемено и изкривено в следствие на стъклото? Ако колбото в ръката на Исус е от твърда материя, тогава то би действало като изпъкнала еща и би огоемила целия образ зад нея. Но това не се случва, също така, ако се и по-внимателно, може да откриете трите безщукащи точки върху картината. Тук е момента да ви споделя, че вече имаме Patreon. Ако искате да подкрепите канала ни и това, което правим, може да се присъедините към научния ни отбор. Имаме няколко нива, които започват от електрон и стигат до атом. Присъединете се към нас, за да можем заедно да дискутираме и разберем тайните на вселената. Благодарим ви за подкрепата. Никой до момента не е дал точно определение за тези точки. Но тъй като името на Йонардо означава лъв, се спекулира, че са част от едноименното съзвездие. Следващата картина, на която ще обърнем внимание, е Мадоната на скалите. Тя представлява триъгълна композиция в скалиста местност, в която Мадоната обгръща с едната си ръка Исус Христос, а с другата благославя Йоанн Кръстител, който пък благославя Божествения син. Ангелът, който стои от лявата страна на Дева Мария, присъства на поклонението на Христос от Йоанн Кръстител. Тази картина има две версии. Като едната се съхранява в Лува в Париж, а другата в Лондон. И макар разликите да не са големи, двете платна се различават едно от друго. В Парижката версия ръката на Ангела е вдигната, като показалица посочва към Йоан Кръстител, а в Лондонската ръката му лежи на Кояното. Също така, в едната версия погледът на Ангела геда надолу, но в картината на Лува са обърнати в посока на зрител. Другата съществена разлика са цветовете и размерите на персонажите в картината. В лондонската версия те са много по-тъмни от тези на Лувара. До тук няма нищо необичайно, с изключение на факта, че картината има две версии, нали? Не е точно така. Лондонската версия на фреската се оказва, че под се крие основния дизайн на картината. Учените успяват да открият първоначалната скица, която показва как ангел увива младенеца с дало в ръцете си и геда надолу, докато Мадоната гледа към тях с обич и умиение. Защо Ионардо да се отказва от първоначалната си идея, никога няма да разберем. До тук сгляхме някои от най-известните картини на противоречивия художник. Време обаче да се впуснем в Монализа. Обеден съм, че голяма част от вас чака точно това. Мона Иза и Джокондата е картина нарисувана с масени бои върху дъска да от тобола в периода между 1503-1507 година и се съхранява в Лувара в Париж. Мона на италиански е отчитивата форма на обращение, произлизащо от Мадона, подобно на Мадам и Моя дама на английски. Твърди се, че картината е портрет на съпругата на богатия флорентийски търговец Франческо Дил Джокондо, чието име е било Риза. Така името на картината става Мона Риза. Второто наименование, с което е позната още твърбата, произлиза от фамилията на търговеца Джокондо, което в превод от италиански означава весел и игрив човек. Това, което прави най-голям впечатление е загадъчната усмивка на Мона Риза и очите й, които винаги те седят, независимо от кой ъгъл я гледаш. Един от въпросите, който всички се задават е как е възможно дамата на картината да стои неподвижна и усмихната толкова много време. Спекулира се, че всъщност джокондата е имала боесто вързан с лицевите и мускули, които ни позволява и да се отпуснат и следователно това е било ежедневното и състояние. Според изследване на френски и канадски учени, когато картината е била завършена, Мона Иза вече е била бременна. Това, което тя зае до ден днешен, редица, покоения, учени и художници е Усмихва ли се Мона Лиза? Тъй като Мона Лиза е нарисувана на определени частоти, се спекулира, че едновременно се усмихва и не се усмихва. Ако продължително време гледате очите, ще установите, че тя се усмихва. Но ако гледате продължително време усънете, ще помислите, че е еко тъжна. Също така е по-усмихната, ако е гледате от далеч и по-намъщена, ако е гледате от близо. Други интересни факти са скритите числа и букви в картината. В лявото око на джокондата е скрита буквата S, а в дясното от. В моста зад Мона Иза е скрито числото 72. Какво всъщност означават тези букви и цифри за момента е истинска загадка. Знам, че неспишната тема е малко странна, но пък е и за един от нашите зрители. Ако вие искате да направя видео на тема, която ви е интересна, или да отговоря на някой ваш научен въпрос, пишете долу в коментарите. Това беше, приятели, едно наистина нестандартно за канала ни видео, но съм убеден, че някои неща не ги знаехте. Радвам се, че ние от канала Наука и успяхме да ви разкрием някои от тайните на Ионардо да Винчи. И тук идва момента да ви пожелая щастлива нова година и да сте успехнати. Повече от Мона Иза. Благодаря ви много и до следващия път.